Това е параклиса на Добродолския манастир. Ето чешмата. Види колко интересно. Това е голяма дупка. И двете дървета. Те сигурно и другите. И какво е старо голямо дърво? Напред трябва да е, нали? Да, и там е така. Това е някакво много старо дърво. Свети Иван Рилски, нещо пише на дървото. Ето го надписа. С издълбана харгупа. В момента се ремонтира. Ето там още едно старо дърво. В момента манастира е в ремонт. Прави му се ремонт. Ето стаите се ремонтират. Правим си изолация. Така. Може би лятото ще е вече ремонтиран. Ето в това езерче е пълно с рибки. Ето ги. Сега ще приближа. Червени, бели, голями. Колко много риба. Пълно е с риба. Гъмжи направо. Ето ги. Видяха, ние излязоха, мислят, че нещо ще им дадем, ама нямаме какво. Не им носим, не носим никаква храна. И това виж какви стари дървета, да. Да. Това са стари дървета. И двете са много стари. Това е ликовен дъб на 310 години. Църквата. Ето е църквата. Еми да, хубаво е да го възстановят това. Да го реставрират с ново дърво. Интересно е. Тя е някаква беседка такава, интересна. На 2 етажа, обаче. Ето това е лечебната вода. Аязмото. Тя лекува зрението и други болести. И тук горе беседката, която е много интересна. На 2 етажа. Обаче трябва да се реставрира. Света Троица.
Ето има и много кукичета. Ето така е църквата отвътре. Закрити с такова, с изгонени от рая, отиват в райската градина тук и се твори